Сърцето ми изпълнено с любов. Още една задача свършена е вече. За цялото, за всичко, за българския род, за тази велика сила, наречена живот. И всичко се подрежда, върви по този план, а душата ми копнее да види този блян. Блян ли ми се струва? Не, знам, че е така. И текват като ручей те с чистички слова. Отново имам нещо аз да споделя. Вселената, всемира и всичко оживя. Като на картина, като лента мина пред очите ми така, всичко дето беше, сякаш пак се преживя. А аз като на кино. Стоях си в захлас и гледам кротко филма и питам се в този час, дали реално беше и стана ли така, или пък ме подведе моята глава. Но знам с цялото си същество, че всичко, що през мене мина в тези кратки дни, е много важно и значимо за нашите бъднини. По пътя чудеса неземни аз видях, изпитах, преживях. И иска ми се просто с думи да го споделя, в нежна дреха да го обгърна и даже да го облека. Но много трудно ми се струва в думи ти да облечеш нещо, що сърцето чува, а в реалността дори не съществува.